Да видите дръпките. Готови ли са двамата? Да! Напрете се от центъра, Вико! Чакай сега, кой трябва да се дръпне? Моля, само двамата да останат! Моля, дръпнете се само с камерата и с колесо. Моля! Моля, дръпнете се пречите, моля! Оли човек. Казаха ли двама човека сега? И да ни блъсне оператор. Добре. Боряна.